Участници в надиграването бяха ученици от Средно училище за европейски езици Свети Константин Кирил Философ, възпитаници на математическа гимназия Баба Тонка, отборът на учителите, които също бяха представители на училището за европейски езици и ансамбъл Здравец. Първо, че посветено това на 140 годишна от освобождение на България и на наш град Руса. И второ, естествено, на най-хубавия празник, женски празник, 8 март. Групите се надиграваха в 4 хора. Салонът на учебното заведение първо се изпълни с звуците на Бяла роза. Последва Граовско хоро. Не закъсня и Македонското хоро. А за финал четирите отбора тропнаха и Циганско хоро. Журито не успя да вземе единодушно решение кой отбор се е представил най-добре след четирите хора. Затова предизвика всички участници на едно общо селско шопско хоро. В него участие взе и самото жури. Не носи това надиграване състезателен характер. Накрая всички ще получат благодарствени писма и сладки подаръци. По традиция празникът завърши с Дунавско хоро, в което се включиха всички присъстващи.